Здравейте, твичери! Днес ще обучавам едни от най-известните ютубъри да ловят риба. Именно ютубърите от Andy Studio. Всичките деца са им фенове, имат над 600 000 абоната. Даже се оказа, че сина на собственика също има фен и е дошъл да ги види. Дано и все повече деца се зарибат по риболова по този начин, като гледат идолите си какво правят и как ловят риба. Ще видим каква изненада са ни подготвили те и как ще протече клипа. Айде! Е, така си ги сменят. Блесна! Отваряш това и си ги смееш. Аз мога да ви помагам по време на видеото. Другото е, виж, е това тук ти застава, е така ти застава бигела и го фащаш с един пръст, при което отваряш и горе-долу. Ето тук като ти стигне и е тук хвърляш. Хоп! И веднага затваряш. И почваш да въртиш. И въртиш примерно леко. Е така леко потупваш с върха. Въртиш леко и като усетиш някакво нещо да ти спира, дърпаш по-рязко. Ето! Да бе! Да бе! Човек дърпа, давай бе! И леко така, леко е така прави движение нагоре. Аре, ето, ай, не! Откача се. Анди, какво направи бе? Другия трябва да ти я кепне отдолу, иначе се откача. Какво направи ти закачи за клона бе, погледни какво направи бе. Тежък бокс. Хора хванах дърво. Как е възможно такова дърво, като тебе хване дърво? Та малко само потупваш върха да ги подразниш така леко. Ще рискувам в момента и ще кажа, че това потупване се нарича твичване. Да, да, да. Познах ли? Позна, позна. Това е другия урок. Като докарате рибата до брега, тук пускате, това е аванса. Това не обясних. И някой му я кепва или сам си я кепваш, най-добре някой друг да ти я кепне. Ела да пробваш да хвърлиш са. Хващаш така, е на това ниво трябва да ти е. Сега слагаш пръста тук. Чакай, е така, стой, пусни. Тук си слагаш пръстите. Сега си хващаш кордата, хвани я с пръст. И сега, да, замяташ. Чакай да се отдръпнем. Пазете се. Така назад. Давай, пускай. Браво е, ето, от първия път. Да, затвараш сега, навиваш леко. Ей, след тебе са, усети ли удара? Засичай, ако усетиш нещо да спира. Навивай, навивай, постоянно навивай. Навивай, навивай, не спирай да навиваш. Това е такъв динамичен рибо. Удари ти няколко пъти, ама и стърва. Е, това ти е играта. А така, браво, точно така. Давай, затварай са и въртиш. И леко така подръпваш. Да, последва ти и в момента, в който усетиш, че нещо... Удари ли ти? Върти, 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 засичай я. Като ти удари, веднага я засичиш. Върти, върти. Да, браво, схвана си я сам! А така, леко, леко, тя ще дойде. Просто не я бавиш, за да не губиш точка. Ето я. Къде? Къде? Ето я, ето, ето! Излиза! Давай, Анди, дай, момче! Трябва му кеп, иначе не става. Ето, ето дигни са, дигни, леко дигни, нагоре дигни и не навивай повече, дигни само. Браво, Крис! Чакайте да не падне някой преди състезанието още. Е, Саше... Дай ми я напани Анди, малко. Анди, нави, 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 издърпай нагоре. Не, не, тя нагоре. Се дърпа много, ти ще видиш. Мале, дърпа се, бе, тая. Бори се. Ей, то... То не е толкова ето. Просто колко си мисли. Браво. Хайде! Първата ти риба, Анди, браво. Много яко дърпат, сега ще видите и вие. Честит рожден ден от всички пастърви в село Гинци. Опа! Пускаме я, ще хванеме друга. Кой ще е втория обучаващ? Само се пазете вие. А, браво. А, опа, тука сериозна конкуренция. Да, и сега въртиш, като усетиш, ти си знаеш. По-бързо върти. Аз не го върти, виждам. Върти, дай, оп, закачи! Давай, давай, закачи! Да. Засичай, засичай. Ела тука! Ела тука, риба! Момчета, вие сте озверели, бе. Вие сте като невиждали, бе. Откачи се. Е, верно ли, бе? По-бавно, както Анди, така бавно, леко, леко. Криси. Иначе... Път, добре, не от то видя, дай сега ти да видиш. Аре да видим, така. Дай, пазете се. По-бавно, по-бавно. Отзад са сигурно 3-4. Те само следват, по-бавно. Ето, виж, виж как се следва. Саше за хап, тичния леко. А, така, видя ли как я тичина, оная как трябва. Много я бързаш, по-бавно. Въртиш просто по-бавно. Да, по-лекичко. Да усетиш само върха да вибрира. И като ти чукне нещо, засичи. Ето, хванат, хванат, браво. Оп, не! Не ги отпускай, дръж я постоянно. Постоянно трябва да я опънат. Внимай само да не паднеш, да не приключим преди старт. Мина покрай бялата. Оп. А така, леко бавно. Оп. А принципно трябва ли да викам оп? Ей, тръгна и бялата, я дърди да я кепнем. Аре, са бялата да захапе другата. Спокойно, спокойно. Ой, братче, чакай, трябва... Хвана си на стероиди. Чакай малко аванса да ти затегна. Малко трябва аванса да ти затегнем, да. Тие не се умрят. Избега. Само Анди успя извади риба за сад, той ми е най-сериозната конкуренция. Не трябва да не трябва да я отпусти. Останах с празни ръце. А не, щупила ти е куката, брат. Да, бе. Да.
Значи тази риба беше звяр. Да. Значи, аз вече поне 400 грама. Добре, айде да започваме. Това е време нашата рибарска надпревара 3 нуба срещу едно про да започва. Приготвил съм им топ изненади. От към примамки, благодарение на бобката Ерменков съм се оборудвал като за световно състезание. Помежду другото, нашите момчета станаха пети на световното състезание, което си е голямо постижение за световно състезание. А имат потенциала да станат първи. И това ще стане много скоро. Момчета, започваме. В едната кутия има про оборудване, в другата има средно добро оборудване, а в третата има детска въдица. Какво? Разбъркал съм ги и всеки от вас ще има по един талисман вътре. Ще има плюшен талисман, който остава за вас, ако искате го... Като пейл шарана. Но сега ще има три различни. Предлагам ви, който остане на последно място, да си подари талисмана на гивауей. Добре, сега да въртим колелото, което сте изобретили. Така, хора, имаме мистериозно колело с трите мистери боксове и сега да видим на кой какво ще му се значи, падне. Като... Значи, тъй като Анди ми изглежда най-нахъсън, да, викам Анди ти първи да въртиш. Добре. Давай. Кутия, едно, две или три? И номер две. Две. Аре, Анди. Взимай кутия номер 2. Аре, Криси! Дай ти си, брат. Време е да го натисна. Остана айде, кутия ме. Номер 1 или кутия номер 3. Добре, каквото ми се падна, другото е и... за тебе и номер 3 е за мен. Е, за мен остава кутия номер 1. Това ми се струва малко леко. О, детска въдица. Мале, Криси, да не би детската въдичка да е при те. Аре, правим анбоксинга. Айде. Аре. Да видим какво му се е паднало. Айде. Едно, две, три. И... Детската въдица! Всички цветове на детските въдици са налични на twitchfishing.com. Ама колко... най-голямата риба е негова! Колко яка зелена баракуда. Чакай бе, извади я бе! Брат, какъв е тоя брутален талисман бе! Това е за мене, значи ще направя всичко възможно да не съм на последно място, защото това няма ви го дам, разбрахте ли? Човек, това е брутално! С детската въдица имаш и Емине, една, ама три. Мале! Ой, очилали ме, а ти очила, като си ги сложиш, виждаш ли рибите по-големи или? Махат ти от блясците на водата и виждаш рибите. Ех е. Уве. Аре, Анди, слави цаките. Охо! О, добре. Поне очилата очилата са добри. Гледай си го, бе! Любим риба. Аре, отваряме моето и вътре чай са. А! Това е средното оборудване! Искам талисмана, докато ми сглабят брат. Чай сега, това е пастър. Нанди, штуката да, се казва е Васко жабата, пастър. Жестоко. Това е пастър, ваше го кръста Пенчо пастървата. Пенчо пастървата, да. Добре. Какво има тук? Тук се прима. О, виж, моето о, по-професионално бай, бе! Моето е. Я па ти! О, цаките на криската обаче са някакви карбонови. Е, разби! Аре, взимай си оборудването и отивай на позиция. И разбира се, за най-голямия нуб, най-голямото про от нас, нубовете, я да ви има про оборудването, опа, гледайте хора, балканска пастърва, ще става приятел на Пейл Шарана, бега от къде, я да ви има всякакви са ми примамките, ето коледната кутия, отварям, са не еш нищо, бе. Про куфър! Какво? О, аз не съм с примамки от... О, what? Човек! Погледнете какъв про куфър имам, бе. Това е Джурасик. Какво е това, бе? Пърч. Пърч. От аз до не знам как да го отворя тоя Джурасик куфър. О, вижте какви готини. Гледайте каква готина рибка има. А, панах се! А! Гледай, професионално ми са ми наредени. Тук блесните, клатушките, рад, майко. И аз имам очила, бе. Я гледайте сега какво става. Чакай да си ги отворя. Твоите виждат най-много, защото са с жълта леща и махат от блястите. Аз направо само с поглед ще ги хващам рибите, бе. Сега ще видиш каква е разликата с и без. О, тия са много готини, бе. Моите определено бият вашите, брат. Верно са кът на Мишо! Тия най-много виждат рибите, когато ви следват примамката и знаете ето ги, кога бе. Да се съседат. Ето ги бе! Хора, мисля, че аз вече заприличах една идея малко повече на про. Рибарската надпревара може да започне сега! Трима нубове, едно про, 60 минути старт! Айде! Кой първи ще си фърли въдицата? Клъпна ми, клъпна! Ето я риба! О! Ето я, ето я! Браво, Криси, първата риба! Браво! Yes! Нубовете откриват сезона! И първи улов за деня, хора! Браво! 35! 35 сантиметра! Това е две точки! Браво, бе, Криска! Ело! Ело!
Какво бе? Той от очилата не ме виждаш ли бе? Криши! Браво бе, момче! Бата се да от 10 минути тук като някакъв. Две точки за нашия отбор. Аре бе брат, напрегай бе брат! Ооо, гледай каква е дебел! Аз сега не съм виждал! Това не прилича на пастърва, бе, помня ли? Мале, каква си тласта! Чакай, стави с това, ще се казва Тошко Дебелия. Тошко Дебелия, яко преял. Който хване Тошко Дебелия, получава клатушка от мен. Пишете ми на Twitch Fishing. Лава дебела риба, това е Тошко Дебелия. Не, го иска да изяде и кепа, толкова е гладен. Аре са, въртиме първо нашия нубърски отбор, да видим. Айде. Почни се падне за следващите 10 минути. Добре, и имаме... Подарък. О, не. Подарък, трябва подарим. Това означава, че следващата риба, която я хване нашия отбор, я подарява на Мишо. Супер! Момчета, да хванете голяма риба над 40 см. Не, стига, бе. Крис, на не. Тебе се надявам. Ай, добре, аз хванах 35. Маре са, ако му се падне златната треска и отвояне... Смяна. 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 Значи сега веднага трябва да си смениш примамката, което ще му загуби време. Той си сменя примамката, ние му ловиме риба. Е, гати! Айде, да! Хитро сте го измислили. Така са простата, брат, че другите работят за те. Какво правиш са? Давайте, действа. Момчетата ще ми ловят риба, така че всичко е точно. О, закачих! Айде! Ма тази е за Мишо! Хора, това е! Дано да е голяма! Не, дано да е малка! Е, откачи! Ей, така ще кажеш! Е, откачи! Как откачи, бе? Айде, кут! Момчета, хванете ми една! Какво е? Това твоя! Ти ли я фаната? Да, ама искам една да ми хванете и вие. За съжаление, аз трябва да си ги кепвам сам. Още не съм! Мале, тая май е голяма! Какво хвана, бе? Пастърва, ето хора, още не съм я хванал. Ама сега ще се откачи в последния момент. Е, така ще кажеш. Абе, дали да се опитам да му оплета? Още не дей! Откачи се, бе! Накосъм, накосъм, не! Да, ще избяга! Абе, как ще му помагаме? Той ни е конкуренция. Момчета, равен! Айде! Дай да видим има ли две точки. Да видим колко ти е голяма рибата, премери си я. Откачи се в кепа, накосъм беше. Аре, момчета, хванете ми риба. Човек, ние не мога фанеме риба да изпълниме предизвикателството от мистериозното колело. 35 см. Ей, твоята е две точки. Ти си фанал същата като моята. Възможно, напълно. Момчета, какво става? Пак ли хвана, бе? Няма да ми хващате риба нарочно този рунд, май. Абе, ти ще изловиш всички риби преди ние да имаме въобще възможност да хвана. Ало, това е дебелия Гошко. Тая е малка. Тая е максимум две точки. Слаба работа. Толкова. 32 см. И е на дебелия Гошко братовчетно. Ето ние тук фанахме две риби. Те са всичките братче отидеха, предупредиха останалите и вече няма фанаме нищо. Да му се не би. О, айде! Пак ли фанаме? Ай, ти ли? Аре бе, засекох ли я? Yes! Имаме риба, имаме риба. Не отпускай така, защото ще ти избяга, а тая е за мене. Двамата сме хванали една и същ. Остава, бе. И ти беше хванал. Откачи ти се. Какво става? Тук само аз ти не съм хванал, бе. Откачи ми се рибата. Сръгай го. Бутни го малко. Бутни го, бе. Абе, вкарай му един лакът, бе. Чакай, аз ще се опитам да му хвана неговата. Леле, момчета, какво ще се случи сега? Жесток саботаж. Ей, черен машкар. И колко е голяма тая? Ми пак 30 и няколко. Е, ти така на околи ги ме. 32 пак. Един калибър. И алармата бие точно в този момент. О, майко, тая е голяма! Фания, бе! Отдолу! Отдолу, Криси, отдолу! Загребия, бе, момче! Браво! Супер си! За съжаление, Анди хвана рибата буквално секунди преди да бие следващата аларма и тая риба отива за Мишо. Най-голямата риба! Мерси, Анди! Човек, кажи между другото! Човече, това сигурно е 3 точки! Яла те го премерим! Я да видим тая колко е! Тък, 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 тък! 36,7 см. Човече, в момента прото ни води 8 на 2. Добре, аре, въртиме. Айде. Не, аре, аз въртам. Аре, Криси. За нашия отбор. Сиваме късмет, аз ти казвам. И... Забрана. Забрана. Какво значи това? Означава, че можем да забраниме на Мишо даден тип примамки. Забранявам му да използва въдица. Да ги лови с ръце. Скача и във... Забранявам му да използва този тип, който в момента използва. Клатушки. Клатушките. Най-успешните. Еми, най-успешната примамка вече е тотално забранена за Мишо за следващите 10 минути. Така, добре, въртя. Давай. Аре да сменим резултата. Да, сменим резултата, бе. Пранк! Накосам. Пранк!
Сам Мишо трябва да ни пранкне нашия отбор. Значи следващите 10 минути Мишо има право да ни пранкне. Той решава как. Значи имай късмет, докато фащам риба да ми отрежеш влакното, направо ще побесне. Мерси за идеята, нямаш я се сети. Защо го казваме? Не знам! Аз Саше живея в някакъв постоянен стрес, че Мишо тук ще ни пранкне. Добре, давайте преди да си е сменил приманката, да фанеме некоя риба без да се усети. Мучи. Криси! Та, много мощно бе! Върни се! Ева, тук, хора, ти. Криската хвана! Мале, това как мога е, сега ще те саботирам, момче! Давай! Не, как ще ме саботирам? Не, не! Да извада, ще се опита сигурно да ти оплете! Аре, фани! Не, не, той, аре, колко бързи... Аре, бе, не, аре, бе! А! Някой да фане риба! Идвам! А! Идвам, Криси! Хвания! Ето! О! Айде! Мишо так му беше дошъл да ни пранкне тука. Ако ми беше отрязал, това и ми беше взел рибата. Браво, на косъм. Леле, тая голяма. Не е много голяма. Дайте да премериме. Така. Точно минава 30. Още две точки. За мене. Браво. Риба, хора, даме. А тук що би и алармата за мистериозното колело. Стой, чакай се. Имам право на пранк. О, не. Какъв пранк? Скъса. Имах право на пранк. Ти му скъса влакното ли, бе? Имам право на пранк. Ти нали така ме посъветва да направя? Ма аз не вярвах, че ще го направиш. Имаше риба, беше хванал риба. Не. И беше голяма. Това беше гадно. Погледни ме, аз седа препариран с кепа. Мислехме да вадиме тука кит. Е, гати, буквално в последните секунди Мишо успя си направи пранка. Тая риба бялата я гонат всички, защото съм дал награда очила за 200 лева и тя затова като види примамка бяга с 300, така че е невъзможно да бъде хванат. На тях чек, добре, дайте да въртиме мистериозното колело, да видим сега какво ще се падне. Анди, давай върти. Айде. За нашия отбор колелото. Три. И какво се пада? Смяна. О, две! Смяна! Какво е това? Смяна! Смяна на резултата ли? Взехме точките. Току-що ние взехме точките на Мишо, а той взима нашите. Не трябваше да ти късам рибата. Е, ми, да между другото не трябва. Ние с колко точки сме? Ние сме с 4. Резултата 8 на 4 вече за нас. Дайте да видим сам Мишо, какво ще му се падне. Това със смяната е готино. Не. Не е смяна. Не! Смяна, но на приманката. Айде! Охо, ти пак трябва да си сменяш примарката. Пак трябва да сменям. Сменяме локацията. Аре! Хитро са го измислили, взеха ми точките. Трябва да внимавам да ги държа на една риба разстояние, че да мога да сменям постоянно и да мога да хващам определено. Защото като се падне смяна, ако ги наваксам много, после няма мога да ги настигна. Аре, момчета! Пада! Ей, тая една точка! Гледай как се бори, гледайте как се бори! Това. Имам да наваксвам. Ей, никой няма да ми даде кепа, така че ще мина през вас. Гледай как влаки рибата. Не! Това е спозамок! Готово, момчета. Тая, броиме две точки. Ви държа на горе-долу, на равен. Че иначе страшно става смяна, децата измисли. Що супол, дето извадих, бе? Момчета, равен! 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 О, не. О, не. Това е огромно. Пак което без закачи Мишо. Как е, бе? Как? Е, гати! Мале, на него не трябва му се пада да се удвои резултата, че става страшно. Нищо, после вие ще ми го вземете на смяна. О, да. Браво, бе, Крис! Тук, как ще подскачеш така? Няма да скачеш. Момчета! Пак не сме равен! Браво, момчета, но пак повеждам. Абе, да премериме, бързо. Няма метър, всички са по две точки. Тая е голяма. Браво, бе! От нашия отбор Криси фаща рибите, ние само кепчосваме. Анди, отдолу! Тая е голяма! Тая е огромна! Тая трябва да мериме. Отивам за метъра. Не! 38 см! Малко не ти достигна. Това вече е най-голямата риба. Миналата беше 37 на 2 см, на косъм от трите точки. Идвам! Дай кепа, Криси! Let's go! Ето още две точки. Оп, айде, чао! Преди малко искаха по-бавно водене, сега искаха по-бързо. Казах му на Анди да забърза и веднага хвана с първото хвърляне.
А Крис просто ги вади една след друга. Те просто си ме харесват рибите. Аре, да видим сега какво ще ни се падне. Какво искаме да ни се смяна падне? Смяна на не. Точки. Колко е резултат? 12 на 10 за вас. А, значи смяна на точки не искаме. Искаме златната треска, за да ни се удвои резултата за всяка риба. Добре, аре, давай, натискай. Аре, да ви. Въртиме. И... пранк! Пранк ще е пранк. Пранк ще е. Пранк е. Смяна, смяна. И... Yeah! Аре, Мишо, да видим, бе. Спин. Да, една хубава смяна. Не, удвояване на точки. Не! Зели точките ми! Смяна на резултат! Мерси, Крис. То поне резултата беше близък, така че не е фатална тази смяна на резултат. Ами аре да продължаваме. Айде. Ето на какво ловя аз. О, пран! Не! Взей му кепа! Няма да извади рибата! Чакай! Чакай, ще му я вземе! Мърни, бе! Анди, мръдни, мръдни! Ще го откатам! Мръдни! Ще го откатам! Значи тежък прах! Откачих му я! Йес! Трябва да я вземеш за себе си! Йес! Трябваше да я вземеш за нас! Сериозен пранк трябва! Няма да им казвам, че съм хванал, фърлям и за да не ме пранкне. Риба! Той вижте как тихичко е! Преди да ме пранкнете! Да му се не види! Хора, аз още не разбрах, че Мишо хваща риба, бе! Даже отива към 40, момчета. Не. Да не кажа и 40. Не. Ще я мериме точно тая. Как бе? Тая минава 40. О, точно 40. До 40 си! Добре, сега този път за финал предлагам, Мишо, ти първи да въртиш ми стоя за по колело. Едно отгояване на точките. О, не. Само не. Не! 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 Отгояване на точките. Ако не ви се падне смяна, момчета, не хора, знам. На нас трябва ни се падне задължително смяна на резултата, за да има някакъв шанс. Брата! Ще... брата! Добре, моля му забраним просто. О! Отвояване на точките! И отвояване! И на нас ни се падне отвояване на точките! Почвай, брат! Хора, почваме. Са е супер напрегнато. 15 на 10, последни 10 минути. И всяка риба се брои за двойно точки. Не мога да фанеш некоя риба, бе! Момчета, моите отвояват ли се? Да. Голяма е, тая е 40. Не. Ей, да. Тая е много голяма. Да. Точка и е към 40. Yes, бе! Още една риба, двойни Ниска, точки. Ниска, много добър отбор. 39, ела 3 там, сантиметър не достигна хората. Не, тая е маничка, тая е 30. И тая е 30. Не! Удвой! Ара, Коста! Удвоявай точки, удвоявай точки! Съм най-добрият кепач! Та е красива между другото! Това е точно като Пенчо! Айде, чао! Момчетата се справят много добре, като за първи път всичките хващат. Всичките хващат! Ти закачи най-много! Това, че не можа да ги извадиш! Малък, ела! Ела да извадиш една риба! Аз и аз си намерих съотборник, да не съм сам, имам си помощник, давай! Мале. Давай, браво! Човече, ако ти фанеш тая риба, ще си банал повече от мен! Да, знам! Ето! Ето я! Ето я! Ето я! Браво, бе! Браво! Yes! Аз съм про! Съм про! Още една риба! Аре, аре, аре! Още една! Ето ти още една, брат! Yes! И моя съотборник, който го вкара в играта и той хваща. О! Едно ти голямата, бро! Yes! Човек, кво е това, бе? Човек, тая 45 почти отива. Та огромна! О, та верно е голяма, май! Май спечелих много точки! Мале, дано да е повече. Хора, хора, тази е огромна. Тази е невероятна. 8, 3, 8. Падай във водата! Падай във водата! Падай във водата! Yes! Браво, бе, Мишо! Леле, Мишо буквално влезна, хора, до глезените във водата, за да успее да измахне тари от човече. Благодаря ти! Майко мило! Това беше нашата риболовна надпревара и се надяваме да ви е харесала. Сега обаче, тъй като Дани има най-малко риби хванати, какво ще направи той? Ами, приятели, Мими, балканската пастърва, отива за един от вас на giveaway.
Така че участвайте, лайквайте видеото, абонирайте се и пишете коментар с хаштаг Талисман. А между другото, остана ви само шарана пейл на теб. А ако искате да правим още такива риболовни видеа, пишете долу в коментарите да водим ли пак колектива на Анди Студио на риболов. Ако пък искате да си купите някой от талисманите, тук може да ги намерите в Twitch Fishing, има и детски въдички, така че или ще училата. Има ли в описанието. Надявам се вашите фенове да са станали сега фенове и на риболова. Определено мисля, че ги така зарибихме. Мисля. Да ги махнем малко от компютрите сред тази хубава природа, както точно е тук така. На Гинци. Пичове, намираме се на водоема на Гинци и всеки месец някой печели награда. Миналия месец кой спечели въдицата? Едно дете мисля, едно, че беше. Да. Супер, ще добавим снимка, а този месец ще спечелите 100 лева от Twitch Fishing. Цето ще ви ги връчи. Условията са ясни. Снимате с хваната риба пред водоема и качвате на страницата на спортен водоем Гинци, най-якото място за риболов, където всички ютубъри ловят. Ай! Надявам се, че видеото ви е харесало, хора, а най-много му хареса на малкия Дани, който видя своите идоли. Надявам се и другите деца така да се запалят по риболова, като видят своите идоли от Анди Студио да ловят риба и те да се запалят по риболова. Това ще е едно много яко и много хубаво нещо. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате.